уважаеми ръководство, скъпи преподаватели, колеги и гости. Добър вечер и добре дошли на награждаването на ежегодния турнир Купа на ректора. Тази прекрасна дама е Виктория и тя ще ви каже няколко думи. Добър вечер и от мен. Аз ви представям Иван, с когото ще бъдем водещи на това прекрасно събитие. Убедихме се, че турнирът Купа на ректора е едно уникално явление, което обединява студенти от различна възраст, с различни интереси и дори от различна националност в една обща идея, а именно любовта към спорта. И от личен опит ви казвам, че участието в подобен тип турнир е едно уникално емоционално изживяване. Да не забравяме, че това все пак беше и надпреварва, в която, разбира се, се откроиха и най-добрите. Студенти, уважаеми треньори, преподаватели и колеги, първо искам да кажа, че с огромно удовлетворение приех поканата да участвам. Бих го нарекал в така наречения Оскарите, раздаването на Оскарите, по повод на или спортните Оскари, по повод на този превърнал се в традиция вече турнир за купата на ректора. Аз мога само да кажа две неща. Първо, футболът е една проста игра за интелигентни хора. И второ, ще си позволя да цитирам бащата на медицината Хипократ, който 400 години преди новата ера е казал: най-доброто лекарство за вашите пациенти, това е движението, това е спорта. Честите на победителите, поздравявам техните достойни противници. Пожелаваме още по-големи успехи, не само в спортното поле, а също така в учебните зали и лечебните кабинети и стаи. До нови срещи. Къде са победителите? Както казват, и сам война е сам, нали така? И шампионите за поредна година са отборът на МЕО Варна. Аплодисменти! Браво, момчета! Наредете се за една обща снимка след това. Като ви зададем още един въпрос.
апелираме ви да бъдете много активни в отговорите, защото наградите си заслужават. Те са осигурени от студентски съвет. Та, нашият въпрос е: колко пъти мъжкият национален отбор по волейбол на България е участвал на Олимпийски игри? Ами, нека да кажем, че порядъка от 6 до 10. Мислят... Кой каза 8? Кой каза 8? Заповядайте. Имаме задължението от ректора да кажа няколко думи за това, че цялото ми ръководство, включително ректора, се много държат на развитието на спорта в нашия университет. Защото ние считаме, че спортът е нещо, което изгражда морално-волеви качества, съвместно с това, което постигате в залите и в учебните лаборатории. Вие се изграждате като едни личности, с които ние се надяваме, че много години нататък ще се владеем. Също така бих желал да поздравя и тези, които получават медали. Това са хората, които правят нашия университет популярен сред студентската общност. И за това колко много ръководство на Медицинския университет държи на спорта е и факта, че ние сме, може би, единственият университет, който се стреми да направи възможно най-добрата спортна база в България, може би. Впрочем, в България тя ще бъде най-добрата, разбира се, но може би и в европейски мащаб. Предполагам, че от тук присъстващите знаят, че нашия университет получи един много добър терен на езерото и този терен би следвало да се превърне един чудесен спортен комплекс с гребна база, която изцяло отговаря на профила на Варна, един морски спорт в един морски университет. И с това още веднъж поздравявам призьорите и призовавам всички останали, които се борят за спортно байството, да постигнат успехи в следващите години. Заповядайте, момчета, заслужавам победа. Да, има и двама танцори. Аплодисменти още веднъж. На всички победители и на всички участници честито. Както е казано, най-важното е да се участва. Резултатите в последствие ще дойдат сами. Когато ме покани студентски съвет да връча наградите на баскетболистите, аз казах, аз много отдавна съм се занимавала с баскетбол. А те ми казаха, ами не е вярно, вие ежедневно вкарвате очни ябълки в коша на орбитата. Така че за мен е изключително удоволствие да връча тези награди. Поздравления за всички и наистина спортът е много важен, защото той ви изгражда като личности. Добър вечер. Аз искам да пожелая първо много здраве и все така да се стремят да ви възпитават на треньорите, защото те са много важни в това начинание, което ние правиме. Спортната база можем да я направиме, но без техните усилия и без времето, което те отделят за вас, мисля, че тя няма да е изпълнена със съдържание. Искам да пожелая на вас много здраве, защото вие сте следващото звено в това начинание. Искам да ви пожелая добро изкарване и посрещане на празника, който идва, студентския празник. След това успехи на сесията, която предстои. И миналата година Медицинския университет постигна нещо много сериозно. Беше на първо място в междууниверситетското състезание във Варна.
Така че това нещо предстои и след празниците, след сесията ви пожелавам да успеете и на тази универсиада да бъдете пак първи. Честито на победителите! Забавлявайте се, докато се състезавате, състезавайте се и побеждавайте. И като един биохимик, вярвам, че здравето е преди всичко добро хранене и физическа активност. И после лекарства. Второ място. Магдалена Кирова, пети курс медицина. Аплодисменти. И първо място Мирен Салиева, втори курс дентална медицина. Браво на шампионката! Честито на победителите! По-важно е, разбира се, да участваш, отколкото да победиш. Шахмата, запомнете, е интелектуална игра. Тя е гимнастика на ума, така че колкото повече практикувате, толкова по-добре за вашия ум, а нашия университет е университет, на който произвежда хора интелектуалци. Аз ви препоръчвам още да играете шахмат последните три причини. Първо, може да го играете навсякъде, винаги, стига да имате лаптоп и връзка с интернет. Второ, както в колективните игри, няма нужда от втори, трети и четвърти човек, т.е. всичко зависи от вас самия, как се представяте. И трето, което никак не е без значение, няма значение какъв е съдията. Пожелавам ви, играйте шахмат! Среброто е за Аркадий Овчинников. И златото е за непобедимият Радио Луканов. Аплодисменти! Скъпи колеги, добър вечер на всички. Искам да ви кажа, че с голямо удоволствие приех предложението да връча наградата по табла. Не знам дали знаете, но след шаха таблата е един от най-древните спортове. Просъществува повече от 7 века. Забраняван със закони, преследван, но и днес с много-много почитатели. И както знаете, от ФОС ние се занимаваме с епидемиологични проучвания. Последните проучвания в PubMed сочат, че който играе табла, има много малък риск за Алцхаймер, деменция, но за това пък със сигурност има голяма вероятност за добро настроение. Така че, надявам се до година последователите на табла да са много повече. Честито на победителите! Второ място, Антония Генова, първи курс медицина. И победителката тази година е Александра Степанова, втори курс медицина. Аплодисменти! Медал и купа. Добро представяне. Аплодисменти. Събарянето на кегли е много трудно нещо, защото за да го направите, трябва наистина да бъдете точни, прецизни и ви пожелавам да бъдете точни и прецизни във всичко, което изпълнявате, защото не е много лесно да се направят 300 точки, но в крайна сметка всеки от нас има високи цели в живота. Честито на победителите и нека да заповядат, за да си получат медалите. Като гледам какъв сноп медали има, явно има доста участници. На второ място, отбор с впечатляващо име. Отбор Гери Никол. Шампионите в играта на боулинг са отбор да падат.
От колко дълго се занимаваш с тенис? От 16 години вече се занимавам с тениса. И винаги е било слабост с живота ми, която ми харесва да правя. Показваш много добра игра през годините и винаги си сред най-добрите тенисисти на университета, но често се случва да вземаш второто място, както и сега на купата на ректора. Смяташ ли, че късметът е факторът, който ти обягва, за да станеш победител? Да, смятам, че така. Късметът по някакъв път не е на моя страна, но също така Георги Табаков е също добър състезател, който не трябва да се подценява. За първо място в надпреварата по тенис на маса, занимаваш ли се допълнително с този спорт? Ами да, започнах отдавна да тренирам тенис на маса. Още когато бях ученичка в началното училище, започнах някъде 4-5 клас и наистина този спорт ми е един от любимите и бих продължила и да се занимавам още. Изпита ли трудности по време на турнира? Ами честно казано, не. Отдавна не съм тренирала. В годината може би веднъж, но ако има базата и къде да тренираме повече, още по-голяма конкуренция би било добре. Поздравления за успеха. Трудно ли ти беше да победиш в турнира? Ами да, тази година имаше и по-жесток конкуренция. Мисля, много нови имаше попълнение от първи, които бяха дошли. Формата беше по-различен и определено беше по-трудно. Да. Имаш няколко тежки мачове, някои продължиха над един час. За да бъдеш добър в шаха, е известно, че трябва да имаш солидна подготовка. От колко време се занимаваш с този спорт? Ами, честно казвам, аз като занимавах като малък, после спрях покрай всичко и като дойдох в университета, после от турнира на турнир. И но харесва ми, че както се изразиха и на речта по награждаването, просто всичко зависи от тебе. Няма съдя, няма късмет, всичко е изцяло твоите умения, как се представиш, как работиш под напрежение и колко си можеш. Разкажи ми накратко как премина самият турнир по волейбол тази година за купата на ректора. Ами бяха 5 отбора, като първият мач беше директна елиминация. И след това 3 класирани са отбора на финал, играха например с пъсек срещу всеки и ние спечелихме. Какви са впечатленията ви от играта на противниците ви? Ами специално за немския отбор мога да кажа, че играха доста добре. Нещо, ние не правим. Играете ли волейбол в свободното си време? Занимавате ли се допълнително със спорта? Ами да, аз тренирам в отбора на университета.